Хора, имам едно предложение за вас. Ако си спомняте видеото, къде казах, че ще правя видеа с код на предложение 20 абоната, не май забравя какво, искам да кажа, че предложението искаме 20 абоната, за да правим веднъж седмично видеа с котки. А ще ни трябват 30 абоната, за да правиме 4 пъти седмично видеа с котка. А вече ще ни трябват около 50 абоната, ще са ни най-важни да правим Майнкрафт видеата. И не само Майнкрафт видеата, но цяла седмица да имаме време да правим тези видеа. Това е предложението, което казвам, и очаквам някакъв резултат. Очаквам коментари на това видео. Чао от мене!